Buenos días. Bueno, igual al principio pedir perdón. Първо, вика, може отначало да ви пускам прошка. Pues también estoy pasando un tiempo como Gabriel. Защото минавам същото време като Габриел. Adaptándome. Адаптирам се. Aunque vivía aquí 11 años. Дори да живях тук 11 години. 2 años y medio estaba fuera. 2 години и половина вече не бях тук. Y ahora tengo que acostumbrarme otra vez. И сега отново идвам тук. Así que seguramente al principio me vais a escuchar hablando español. Така че със сигурност в началото ще ме чувате да говоря на испански. Porque realmente búlgaro nunca hablaba bien. Макар че никога не съм говорил добре български. Pero como yo veo que estáis aquí, muchos que os conozco, Но след като виждам, че тук много сте, които се познаваме, ya conocéis mi idioma, ¿no? значи вече знаете моят език. Aunque fallo, todo me entendéis. Дори да говоря с грешки, всичко ме разбирате. Pero luego cogéis Biblia y entendéis todo, ¿no? Обаче после това ще Библия, те вече всичко се разбира. Ajá, esto es lo que quería hablar, ¿no? Това е което ще да кажа. Y bueno, yo quería hablar de una cosa que ya llevo un tiempo en mi corazón. Иска да говоря за нещо, което от известно време го имам в сърцето си. Yo creo hasta que hace 5 o 6 meses cuando estuve aquí la última vez le compartí a Aripod y que creo que sí la compartí. Добре, мисля, че преди 5-6 месеца, когато бях тук, май го споделям. Es algo que se mueve en mi corazón y es algo que intento hablar con las personas. Обаче нещо, което се движи в сърцето ми и нещо, което се опитвам да споделям с хората. Y en el Lucas 8. В Лука 8 глава. Значи, прочетем Лука 8 глава от 22 до 25. А в един от тези дни той се качи на един кораб с учениците си и каза: да минем във външната страна на езерото и те отплуваха. А като плуваха, той заспа. И върху езерото се устреми ветрена буря и вълните се ги заливаха до толкова, че бяха в опасност. И те дойдоха, разбудиха го и казаха: наставниче, наставниче, загиваме. А той се събуди с мъмри вятъра и развълнуваната вода. И те се успокоиха и настана тишина. А той им каза: къде е вярата ви? А те се оплашиха и се чудиха, казвайки един на друг: кой ли ще е този, който заповядва дори на ветровете и на водата и те му се покоряват? Сега в Матея 8 ще прочетем същата история. Значи от 23 надолу. И когато се качи един кораб, учениците му се качиха след него. И ето в езерото се надигна голяма буря до толкова, че вълните покриваха кораба, а той спеше. Тогава се приближиха, събудиха го и казаха: Господи, спаси, загиваме. А той им каза: защо сте страхливи маловерци? Тогава стана смъмри ветровете и вълните и настана голяма тишина. А хората се чудиха и казваха: какъв е този, че ветровете и вълните му се покоряват? También hay la misma historia en el libro de Marcos. Същата история може да намерим в Евангелието от Марко. Y hay una pequeña diferencia. И има малки разлики. Si estamos mirando el principio y el fin de historia es lo mismo. Ако гледаме началото и края на историите, с едно и също. Solo hay una pequeña diferencia en el medio. Има една малка разлика по средата. Dice que en el libro de Lucas y Marcos dice que primero descubierto dónde está su fe y luego ya le hablaba. Казва, че в Марк и в Лука първо ви питаше къде е вярата ви и после нали и успокояваше. Pero luego dice en uno que dejado que corre peligro y que le ha preguntado dónde está la fe. Обаче каза първо, че допусна да дойде, изчака да дойде опасността и после ги попита къде е вярата ви. Dios no hace las cosas de la misma manera. И Бог не прави нещата по един и същ начин. Dios tampoco hace milagros en el tiempo de lo que queremos nosotros. Бог също не върши чудесата си във времето, което ние искаме. Si estamos viendo todas las historias, Dios nunca ha hecho milagros de la misma manera. Ако погледнем историите, ще видим, че Бог никога не направи чудесата по един и същ начин. Testimonio de lo que estamos hablando no son los mismos. Свидетелствата, които разказваме, не са едни и същи. Hay alguien que dice que la tocaba, que sentía un amor de Dios después de 10 días, yo la sentía después de 1 año y medio. Има някои, които казват, че са усетили Божията любов след 10 дни в ето, аз се усетих след година и половина. Y pensaba que soy un burro que para mí no hay esperanza. И си мисля, че съм
такова магара, че за мен няма надежда. Pero Dios siempre tiene un tiempo para nosotros. Но Бог винаги има едно време за нас. Entonces, siguiendo esta historia, Значи, ако погледнете тези истории, hay una cosa que no me cuadra mucho. има едно нещо, което така много някакси не ми пасва. Vemos que ellos estuvieron en un peligro. Виждаме, че те се намират в опасност. Estamos viendo que ellos, aunque entre ellos había algunos de los pescadores y de una manera podían controlar el barco, Виждаме, че сред тях имаше някои рибари, които по определен начин можеха да владеят кораба. pero primera vez igual algo se levantó delante de ellos, algo que ellos no podían controlar. Но може би за първи път пред тях се надигна нещо, което те не можеха да овладеят. Y si realmente ellos fueron a él, Señor, ayúdanos porque nos estamos subiendo. И ако те наистина отидаха пред Господи и помогни, защото потъваме, Jesús se despierta, Исус се събужда, Jesús la ayuda, Исус им помага, Jesús hace milagro, Исус извършва чудо, Jesús hace todo lo que ellos en un momento pidieron. Исус направи всичко, което те в този момент поискаха. Y cuando Jesús hace una obra completa en este momento de lo que ellos pidieron, И когато Исус нацяло извърши това, което те поискаха в този момент, ellos preguntan, ¿y este quién es? и те се питат, и този кой е? A mi pregunta es, И моят въпрос за мен е, ¿cómo vas a pedir una ayuda a alguien a quien no le conoces? как ще помолиш за помощ някого, който не познаваш? Ellos escucharon. Те чуваха. Él dijo que vamos en el barco, vamos a pasar otra. Él todo esto lo ha hecho. Те чуваха как той каза, дайте да се качим в кораба и да минем на отсрещата Él страна. estaba durmiendo atrás después de todo lo que había hablado en capítulos 5, 6 y 7. Той спеше след всичко, което беше говорил в 5, 6 и 7 глава. Y había mucha gente que le escucharon. Имаше много хора, които го слушаха. Entonces él entró en el barco junto con ellos. И тогава той влезе заедно с тях. Corría un peligro, И случи се опасна ситуация. ellos le piden ayuda, Те го молят за помощ. pero luego no reconocen a quién ha pedido ayuda. Но после не познават от кого са поискали помощ. Entonces había una duda en sus corazones. Значи имало едно съмнение в O сърцата. había una cosa que ellos no pudieron entender. Или имаше нещо, което те не можеха да разберат. No quiero quitar la fe de los discípulos. Не искам да махам вярата на Porque учениците. vemos que ellos fueron a él. Защото виждаме, че те отидоха към него. Ellos vieron todo lo que él estaba haciendo milagros y escucharon lo que estaba haciendo. Те видяха всички чудеса, които той направише и слушаха това, което той правише. Pero cuando Jesús hace una obra completa en este momento, Когато Исус извърши цяло делото в този момент, ¿quién es? кой е този? ¿A quién le llamas? За какво викаш? Entonces realmente si nosotros queremos que Dios abra una obra verdadera en algo lo que nosotros queremos, Значи, ако не искаме Бог да извърши едно дело изцяло, да завърши едно дело в нещо, което ние искаме, primero hay que entender quién es Jesús. първо трябва да разберем кой е Исус. Él es creador del todo. Той е създателя на всичко. Es hijo de Dios. Той е Божия син. Es que puede cambiar toda tu vida en un momento. Той, който може да миг да промени живота. Una nación en un momento. Един народ в един миг да го промени. Todo lo puede hacer en un momento. Всичко може да направи в един миг. Pero hay que primero entender quién es Jesús. Но първо трябва да разберем кой е Исус. Para que tú pides a Jesús, За да помолиш ти Исус, tienes que escuchar y hablar y preguntar quién es Jesús. ти трябва да чуеш, да питаш и да говориш за това кой е Исус. Conocer a Jesús. Да го познаеш. Pero no solo con tu cerebro. Но не само с ума си спомниш. Nosotros en el cerebro tenemos muchos versículos. Ние на ум, в ума си имаме много стихове. Seguramente que hay gente que sabe 77 veces más que yo. Сигурно има хора, които знаят 77 пъти повече от мен. Bueno, la verdad, para eso no le falta mucho saber. Добре, за това не трябва да много да Si знаеш. yo conozco el verso 1, pues no se siente, pues claro, claro. Ако аз знам 3 стиха на Исус, друг знае 7, вече е готово. Pero aquí, entonces hay que conocer a Jesús. Но трябва да познаеш Исус. Hay que saber quién es Jesús. Трябва да знаем кой е Исус. Hay que creer en su poder. Трябва да вярваме в мощта му. Entonces nosotros en la cabeza todo entendemos. Тогава ние така с главата си всичко разбираме. Sabemos que es hijo de Dios. Знаем, че е Божи син. Sabemos que fue a la cruz. Знаем, че отиде на кръста. Sabemos que pagó con su sangre nuestro todo. Знаем, че заплати за нас кръвта си. Y que obra del Espíritu Santo tiene que hacer una obra en nuestro corazón. И че Святия Дух трябва да извърши едно дело в сърцето. Estos discípulos ya preguntaron a ellos, a él, ayúdanos. Тези ученици вече го помолиха, помогни. Pero antes de discípulos hay dos personas más. Но преди учениците има още двама човека. Dos personas que le reconocieron como su Señor. Двама човека, които го признаха като свой Господ. Que le reconocieron como su Salvador. Които го признаха като свой Спасител. No han tenido contacto mucho con él. Нямаше много контакти с тях. Pero dice que Jesús cuando descendió de la monte dice que había mucha gente desde el capítulo 8, versículo 1. Но казва, че Исус, когато слезе в планината, от 8 глава първи стих, казва, че имаше много хора. Y que vino un leproso y dijo, Señor, si quieres puedes limpiarme. И идва един прокажен и казва, Господи, ако искаш, може да ме очистиш.
Él se humilló y dice, Señor, si tú quieres. Той се смири и каза, Господи, ако ти искаш. Él ha dicho, sí quiero, que te quedas limpio. Той каза, да, искам, бъди очистен. Esa persona vino con unas manos vacías, con una enfermedad que no podía arreglarla. Той човек дойде с празни ръце с една болест, за която нямаше решение. Dice, Señor, si tú quieres. Каза, Господи, ако искаш. No vemos contacto entre el leproso y el Jesús. Не виждаме някакъв контакт между прокажен Исус. Luego en el versículo 5 nos están hablando de un centurión. После в 5 стих ни говори за един стотник. Que estaba hablando por el que preguntaba al Jesús por un criado que estaba enfermo en su casa. Който молеше Исус за един слуга, който лежеше болен в дома му. Y el Jesús le dijo en el versículo 7, yo iré y le sanaré. И Исус му каза в 7 стих, аз ще дойда и ще го изцеля. Aunque y una persona reconociendo dice, Señor, no soy digno que entres bajo mi techo, solamente di la palabra y mi criado sanará. Porque también yo soy hombre bajo autoridad y tengo bajo mis órdenes soldado. Y digo ve y va, y otro ve y viene y a mis siervos esto y lo hace. И каза стотникът в отговор му каза, Господи, не съм достоен да влезеш по стряхата ми, но кажи само една дума и слугата ми ще оздравее, защото и аз съм подвластен човек, имам подчинение на мен войници. И казвам на този иди и той отива. И на другия ела и той идва. А на слугата си направи това и той го прави. Él estaba reconociendo que ya tenía todo. Той признаваше, че вече имаше всичко. Ya sabía todo. Вече знаеше. Mueve todo. Движеше нещата. Tiene la gente bajo su autoridad. Има хора подвластни на него. Pero sí que me falta una cosa. Обаче не липсва нещо. Una palabra tuya. Едно твое слово. Ya reconozco Признавам, que me falta una palabra. че ми е нужно. Humillándose, diciendo, dice, no soy digno que entres bajo mi techo en mi casa. Смирявайки се, унижавайки се и казвайки, не съм достоен да влезеш по страха. Porque hago cosas malas porque no lo sé lo que estoy haciendo. Защото правя лоши неща, не знам да тук правя. Pero yo sé que tú puedes hacer milagro en mi casa. Че ти можеш да извършиш чудо в дома. Solamente diga una palabra. Кажи само една дума. En el libro, en la historia que hemos leído de la tempestad, В историите, които прочетохме за бурята, en el libro de Mar Jesús da solo una palabra al viento y al mar. в Евангелието на Марк Исус казва само една дума на морето и на ветъра. Cállate. Казва Dice que el mar y el viento lo obedecieron. и казва, че морето и вятъра му се покориха. Y en las tres historias dice que el mar y el viento le obedecieron. В трите истории казва, че му се покориха и морето и Si вятъра. le obedece naturaleza, Ако природата му се подчинява, y ако le obedece el mar y el viento, и ако морето и вятъра му се подчиняват, en la misma manera tú obedeces la palabra de Dios. по същия начин ти подчиняваш ли се на Божието Слово? En la misma manera tú obedeces todo lo que estás escuchando. По същия начин ти покоряваш ли се на всичко, което чуеш? En la misma manera tú estás confiando en Dios que puede hacer con una palabra un milagro en tu vida. По същия начин уповаваш ли се на Бог, че може да направи с една дума да направи чудо в живота? Él puede hacer un milagro en un momento. Той може да един миг да направи чудо. Y seguramente que nosotros somos la gente que queremos que Dios hace ya, enseguida. И със сигурност ние сме хората, които искаме Бог да направи веднага, на момента. Pero Dios lo hace en su tiempo, Обаче Бог го прави на времето, a su manera, по своя начин, como Él quiere, както Той пожелае, cuando Él quiere. когато Той иска. Solo hay que venir delante de Jesús y presentar lo que tienes. Само трябва да застанеш пред Исус и да му покажеш всичко. Él es capaz de quitar dolores, enfermedades y todas las cosas que tenemos. Той е способен да отмахне болки, болести и всички неща, които имаме. Cambiar vida en un momento. Да промени живота в един миг. Cambiar todo en un momento. Да промени всичко в един A mí миг. me gustaría que Dios cambiara la hija mía en un momento. На мен би ми харесал Бог да промени дъщеря ми в един миг. Es que no para, estoy cansado. Това че не спира, аз не съм уморен. Pero si Dios me ha regalado, Обаче ако Бог ме подари, yo le estoy poniendo, Dios mío, ayúdame, es que no soy capaz. аз полагам пред Него, Боже мой, помогни ми, аз не съм способен. Es uno de los pequeños problemas, vamos a decir, que tengo en casa. Това са едни от малките проблеми, да ги наречем така, наречем на дома. Pero estoy poniendo delante de Él. Обаче го поставям пред Него, Aquí estoy. тук съм. Soy padre. Аз съм родител. Mi mujer es la madre. И съпругата ми е майка. Y queremos dar lo mejor para ella. Искаме да дадем най-доброто, да дадем най-доброто. Pero ayúdanos. Но помогни. Te necesitamos. Нуждаем се от теб. Son un terreno que los conocemos solo 3 años. Това е една зона, която познаваме само 3 години. Entonces tengo que venir con ese centurión y decirlo, aunque sé quién eres, aunque sé que haces milagro, necesito una palabra tuya. Тогава трябва да дойда до този стотник и да кажа, макар че знам, че вършиш чудеса, макар че знам, че може да направи всичко, аз се нуждая от една твоя дума. Para que yo estoy bien con Jesús, tengo que obedecer la palabra de Dios. Ако искам да съм
добре с Исус трябва да се покорява на Божието Слово. No es solo memorizarlo aquí en la cabeza, Не е само да ги запаметявам така по мъж. sino que su palabra hace una obra en mi vida Но Неговото Слово да направи едно дело в живота ми. y que sigue haciendo un fruto en mi vida. И да продължава да дава един плод в живота ми. Yo no he hecho un fallo muy grande. Аз направих една много голяма грешка. Me dejo llevar por el tiempo que llevo. Оставих се да бъда воден от времето, с което ходя с Христос. Me dejo llevar por una rutina. Оставам се да бъда воден от рутина. Podemos mover las cosas sin problema. En esto soy especialista. Мога да движа неща без проблеми, в това съм специалист. Pero si Dios no está, Обаче ако Бог го няма след всичко това, si Él no me da una palabra, ако Той не ми даде една дума, si Él no me da algo nuevo en mi corazón, ако Той не даде нещо ново на сърцето ми, ¿a qué sirve todo eso? за какво служи? Si la obra del hombre se va a desaparecer, Защото човешко дело ще изчезне. pero la palabra de Dios dura para siempre. Но Божието Слово трае до века. Entonces tengo que obedecer la palabra de Dios. Тогава трябва да се покорявам на Божието Слово. Sé que Jesús sabe todo lo que hay en mi corazón. Знам, че Исус знае всичко, което е в сърцето ми. Jesús sabe todo lo que hay y todo lo que es. Исус знае всичко, което има и всичко както е. Y Él quiere hacer la obra cuando Él lo quiere. И Той иска да извърши делото, когато Той го желае. Aquí vemos una pequeña diferencia en nuestra historia. No sabemos, Тук виждаме една малка разлика в тази история. Не знаем. en el medio que habría dicho, Не знаем по средата какво е казал. dice que él primero en un momento descubierto, pero en un momento Él dejaba que siguieran los problemas. Казва в един момент, в един момент да остави проблема да продължи. Porque Él va a hacer la obra cuando Él lo quiere. Защото Той ще направи и ще извърши делото, когато Той иска. Yo no sé muy bien cuánto tiempo ha durado eso. Аз не знам колко време продължи този момент. Yo no sé cuánto va a durar la cosa lo que tú tienes en tu vida. Аз не знам колко ще продължи това, което ти имаш в живота си. Pero confía en Dios. Но уповавай Бог. En 1 Corintios 10, В 1 Коринтияни 10. Значи, 10 глава, 1 Коринтияни, 13 стих казва: никакво изкушение не ви е постигнало освен това, което е човешко. Но Бог е верен, който няма да допусне да бъдете изкушени повече, отколкото ви е силата, но заедно с изкушението ще даде и искания път, така че да можете да го издържите. esta es la primera o segunda promesa que he recibido en un papel en el. Това е първото или второто обещание, което аз получих на една бележка в ръка. Entonces aquí tengo varias cosas. Така че тук има няколко неща. Dice, no te preocupes donde andas. Казва, не се притеснявай къде ще отидеш. No te preocupes por la tentación que viene. Не се притеснявай за изкушението, които ти Dice que no va a venir ninguna lo que no puedes pasarla. казва, че няма да дойде нито едно, което да не можеш да преминеш. Dice aquí, dice, no serás tentado más de lo que puedes resistir. Казва, няма да бъдеш изкушен повече от което можеш да издържиш. Es una promesa. Това е едно обещание. Entonces ya le tienes. Значи вече го имаш това La обещание. palabra de Dios tienes. Имаш Божието Слово, La obra de la palabra está en tu vida. делото на Словото в живота. Pero cuando llega una tentación o un problema, Но когато дойде някакво изкушение или изпитание или някакъв проблем, aquí te dice, no va a venir más de lo que puedes resistir. тук ти казва, няма да дойде повече отколкото можеш да издържиш. Entonces automáticamente con estas somos más que vencedores. Тогава автоматично с това сме повече от победители. Porque dice, no va a venir. Защото казва, няма да дойде. Te ha venido algo que no puedes aguantar. Постигнало ли те нещо, което да не си могъл да го издържиш? Ya sabemos que el pecado está en la puerta. Вече знае, че грехът е при вратата. Si nosotros salimos y seguimos, o cerramos la puerta y quedamos para atrás. Дали ние ще излезем и ще продължим и ще затворим вратата и ще се тръгнем назад. Pecado de David y Betsabé sabemos todo. Знаем за греха на Давид и Цаве, Él нали? ha abierto la puerta, Той отвори вратата, no vio lo que estaba ahí. видя, че там беше тя. La decisión es la tuya y la mía. Решението е твое и мое. O cierras la puerta y te vas atrás tomando un café, Или затваряш вратата и се връщаш и си пиеш кафе. o te sigues haciendo el pecado lo que ya tus ojos vieron. Или продължаваш и върши греха, който очите ти виждат. Tú eliges. Ти избираш. Tú has podido resistir. Ти си могъл да устоиш. Es una tentación humana. Това е едно човешко Es una изкушение. tentación de la carne. Това е едно изкушение на Es плътта. una tentación de deseo. Това е едно изкушение на желание. Pero si tú cierras la puerta, Ако ти затвориш вратата, ya la has ganado. вече си го победил. Pero junto con esto, Но заедно с това te va a dar una salida. ще има един изход. Entonces, si nosotros entendemos bien este versículo, Значи ние ако разберем добре този стих, ¿de quién temeré? от кого ще се обоем? A veces, como soy hombre, Понякога, както съм човек, igual tengo un poco más preocupado qué es lo que me va a hacer hombre.
Може би повече съм притеснен за това, какво ще ми стори човек. Pero ¿qué hombre me puede hacer? Но какво може да направи човек? ¿Por qué tengo que temer del hombre? Защо трябва да се боя от човек? No merezco la pena. Не си заслужава. Tengo temor de Dios. Боя се от Бога. ¿Qué voy a hacer delante de Él? Какво ще направя пред Него? ¿Qué es lo que voy a presentar delante de Él? Какво е това, което ще представя пред Него? Ahí sí que estoy preocupado. За това да Si está contento con algo de mi загрижен vida. съм. Дали не е доволен от живота? No si es una persona contenta con mi vida, Не дали някой човек е доволен от живота. sino que el Dios sí está contento con mi Но vida. Бог е доволен от живота. Entonces, este es uno de los versículos que tengo muy claro en mi vida. Значи това е един от ключовите стихове, които имам много ясно в живота си. Dice, no va a venir tentación más grande que no sea humana, que no puedes resistir. Казва, няма да бъде по-голямо изкушение от това за човека, от което може да издържиш. Y cuando llega ya te va a dar una salida. Когато дойде, той ще даде изход. No sabemos si va a venir salida en el mismo momento. Не знам дали изхода ще дойде в същия момент. No sabemos si Dios va a hacer en el mismo momento. Не знам дали Бог ще го направи в същия момент. Pero sí que tengo una clara. Но едно нещо ме е ясно. Dios siempre está con nosotros. Бог винаги е с нас. Nosotros nos dejamos atrás. Ние го оставяме назад. Nosotros nos dejamos llevar por varias cosas. Ние си оставяме някакви други неща да ни отведат. En esta historia de la tempestad В тази история за бурята hay una frase que no me ha gustado, има que no me gusta, едно изречение, което не ми хареса и не ми харесва. que está en una de las versiones bíblicas españolas, Където се намира в един от испанските версии на Библията. que discípulos lo dijeron. Учениците му казват. Dice, no te importa que nos estamos hundiendo. Казва, не те ли е грижа, че потъваме? ¿Cómo que no le va a importar tu vida? Как няма да го е грижа за живота ти? Si Él luego fue en la cruz pagando un precio por ti y por mí, Щом той после отиде на кръста, плащайки цената за теб и за мен, ¿cómo no le va a importar? как няма да го Yo интересува? estoy pensando de los discípulos. Аз си мисля за учениците. ¿Cómo pudieron salir esto cómo podía esto salir de su boca? Как можа да излезе това от устата? ¿Cómo? Как? ¿No te importa que nos estamos hundiendo? Те ли е грижа, че потъваме? Estas cosas no podemos decir por nuestra boca. Такива неща не може да казваме с устата. Esto no puede pasar por nuestra mente. Това не може да минава през ума. Ni siquiera es que te pasa por tu corazón. Нито през сърцето ти да Porque минава. Dios sí que está preocupado por ti. Защото Бог да се грижи за тебе. Y si lo entiendes lo que ha dicho, lo que dice la palabra, lo que mencionó Nicky, dice Juan 3:16. И ако разберете, нали, какво се каза и какво спомена и Todos los que creen en Él Йоан 3:16, всички, които вярват в Него, no se pierdan, sino que tengan vida eterna. да не погинат, но да имат вечен живот. Él no viene siempre cuando queremos nosotros. Той не идва, когато ние искаме, когато ние поискаме. Un ejemplo en el libro de Marcos Един пример в Евангелието на Марко 6. de 40, Marcos 6 de 45 a 48. От 45 до 48 ще прочетем. И веднага накара учениците си да влязат в корабът и да отидат преди него на отвъдната страна към Висаида, докато е разпуснен множество. И след като се прости с тях, отиде на хълма да се помоли. А когато се свечели, кораба беше в средата на езерото, а той сам на сушата. И като ги видя, че се мъчат, като гребат веслата, защото вятър им беше насрещен, около четвъртата стража на нощта дойде при тях, като вървеше по езерото и щеше да ги отмине. Dice que Jesús le ha dicho que entren en el barco y que pasen a otra ribera. Казва Исус, им каза да се качат в кораба и да отидат на другия бряг. Y en medio de la noche el barco estaba en el medio del mar. И последна нощ кораба се намираше Y él solo en la tierra. на езерото, а той сам на суша. Y había una distancia entre ellos. Имаше едно разстояние между Y тях. dice en el versículo 48, y viéndoles en el mar con gran fatiga, porque el viento era contrario, cerca de la cuarta vigilia de la noche, vino a ellos andando. И казва от 48 стих, и като ги видя, че се мъчат като гребат с веслата, защото вятър им беше насрещен, около четвъртата стража на нощта дойде при тях, като вървеше по езерото. Él podía hacer un milagro desde la tierra. Той би могъл да извърши едно чудо от сушата. Si estamos viendo por el versículo 48, él ha visto que está pasando mal. Ако погледнем 48 стих, той видя, че те го минават. Pero dice que no se acercó en el mismo momento. Обаче казва, че не се е приближил в същия момент. El barco estaba en el medio del mar por la noche Значи корабът е бил в страната на езерото през нощта. y cuarta
principio él quería pasarlo В началото той ще ги отмине. y ellos no entendían И те не разбираха cómo es posible que él anda sobre el agua. как е възможно той да ходи по водата. Pero sí lo que quiero mencionar que dice que él dejó un tiempo que ellos están pasando difícil. Това, което искам да кажа е, че той допусна едно време те да го минат трудно. Él no viene siempre cuando nosotros queremos. Той не идва винаги, когато ние пожелаваме. Él no siempre viene en el mismo momento cuando nosotros lo queremos. Той не идва в същия момент, когато ние искаме да дойде. El otro ejemplo de Juan 11, Друг пример в Йоан 11. Juan 11 de 1 a 6. Йоан 11 от 6. Един човек да има Лазар от Витания, от селото на Мария и сестра и Марта беше болен. А Мария, чието брат Лазар беше болен, беше онази, която помаза Господа с перо и избърса краката му с косата си. И така сестрите пратиха до него да му кажат: Господи, ето този, който обичаш, е болен. А Исус като чу каза: тази болест не е смъртоносна, а е за Божията слава, за да се прослави Божия син чрез нея. А Исус любеше Марта, сестра и Лазар. И когато чу, че бил болен, престоя 2 дни на мястото, където се намираше. Aquí vemos toda la historia y una contestación de Jesús. Тук виждаме в историята и виждаме един отговор на Исус. Vemos que Jesús les amaba. Виждаме, че Исус ги обичаше. Vemos que fueron con él, por favor, rápido, porque Lázaro está enfermo. Виждаме, че отидоха при него, молете, ела, че Лазар е болен. Él que le amaba Той, който го es su amigo. е негов приятел. Pero Jesús no lo ha hecho como nosotros queremos. Исус не го направи както ние искаме. En el versículo 7 dice: se quedó 2 días más. В 7 стих казва, че престоя 2 дни още на място. Si tú tienes que vivir esta situación, Ако ти трябва да преживееш тази y ситуация, la vives muchas veces esta и situación, много пъти живееш тази ситуация, porque quieres que Jesús haga en un mismo momento, pero necesitas Dios quiere hacer a su tiempo. но и искаш Исус да го направи на момента, обаче се нуждаеш колко да го направи на времето му. ¿Qué pasa por tu cabeza? Какво ти минава през това? Dios no le importa mi vida, Бог не го грижи за Dios no живота. me escucha. Бог не ме слуша. Da Това, varios pensamientos, всяки мисли. pero él otra vez no está hablando aquí. Но той отново ни казва тук. Dice: se quedó 2 días por una persona que él amaba. Казва, остана 2 дни заради един човек, който той обичаш. La sabemos de la hija de Jairo, ¿no? Всички знаят за дъщерята на Яир. Estaba enferma, que él dijo: mira, ven a mi casa porque tengo una hija que se está muriendo. Беше болна и Яир каза, ела в дома ми, защото има една дъщеря, която умира. Y que luego vino una mujer que tenía un derrame de sangre y ya la ha parado Jesús. И после идва една жена, която имаше кръвотечение и тя спря Исус. Son minutos, son momentos, son varios segundos, no lo sé cuántos. Това са минути, моменти, не знам, секунди. Не Pero si tú знам. estás en el sitio de Jairo, Ако ти си на място на Яир, vamos, te vas a remover todo para que primero venga a tu casa. ще раздвижи всичко, да може първо да дойде до дома ти. Pero antes de eso él ha dicho una cosa: Но преди това той каза едно нещо. esta enfermedad no es para muerte, sino para la gloria de Dios, para que el Hijo de Dios sea glorificado por él. Тази болест не е за смърт, но е за Божията слава, да може да бъде прославен Божия син чрез нея. Entonces hay varias cosas que tenemos que tener muy claras en nuestra vida. И тогава трябва някои неща да са ни ясни в живота. Dios siempre está con nosotros. Бог винаги е с нас. Nunca Él ha prometido que nunca nos dejará y nunca nos abandonará. Той обещава, че никога няма да ни остави и никога няма да ни изостави. Son sus promesas. Това са неговите обещания. En nuestro corazón ni podemos decir ni pensar ni en nuestra mente que no le importa nuestra vida. В нашето сърце и в нашите мисли бихме могли да кажем, че не го грижи за живота ни. La otra pregunta: ¿en quién tenemos la fe? Друг въпрос. В кого е вярата ви? El Jesús pregunta a los discípulos: ¿y vuestra fe dónde está? Исус попита учениците, къде е вярата ви? ¿Dónde está? Къде е? Es que nosotros que llevamos más tiempo con Cristo parece que sabemos todo. Това е, че ние, които от повече време сме в Христос, изгледа като че знаем всичко. Pero cuando veo a los discípulos que andamos más tiempo con Jesús Но когато погледнем учениците, които от време ходеха с Исус y han pasado un tiempo con Él, и са минали време с Него, ellos piden: те молят. aumenta nuestra fe. Казва, умножи вярата ни. Porque ya entiende que la fe sin Cristo no es nada. Защото вече разбират, че вярата без Христос е нищо. Mañana estamos en la calle todos separados, cada uno con su vida, lo que hace lo que da la gana. Утре сме на улицата, всички разделени, всеки един с живота си и си прави каквото си иска. Y estás libre, no tienes una sombra, no tienes una persona, no tienes a alguien a tu lado. И свободен си, нямаш никой до тебе, няма кой да е с тебе, нямаш никой. Ahí te lo puedes pensar: ¿dónde está tu fe? Тогава може да се замислиш къде е вярата ти. Ahí está donde tú estás verdadera fe con
своя репарация на съвместна с него. Rey David podía cubrir pecado. Цар Давид можа да покрие греха. No sabía nadie, aparte de ser un rey. Никой не знаеше и той беше цар. Y como dice alguien, le corta la cabeza sin problema. И като казва на всеки му реже главата без проблем. Delante de Dios él no ha podido esconder. Но пред Бог той не можа да го укрие. Entonces no temas de la persona. Тогава не се бой от хората. Tengas temor de Dios. Трябва да бой се от Бога. Ahí sí que tienes que tener un temor. От него да трябва да се боиш. De Él sí que tienes que temer. От него трябва да се боиш. Él es lo que te ha dado todo por ti. Той е който даде всичко за тебе. ¿En qué manera estás devolviendo? И по какъв начин му връщаш. Es un poco lo que yo quería compartir con vosotros. И това е което иска да споделя с вас. Dice, y cuando nosotros pensamos que Él no está con nosotros, Казва, когато ние си помислим, когато ние си мислим, че той не е с нас, Él está. той е. Él está. Той е с нас. Pero ¿dónde estás tú? Но ти къде си? Puede ser que estás desilusionado con los hombres, con las personas, con todo. Може би си разочарован от хората, от нещата, от всичко. Pero pues te pido un favor. Но моля те, No te quedas desilusionado con Dios. не допускай да се разочароваш от Бога. Dios lo hace obra perfecta. Бог извършва съвършено дело. Te vas a quedar desilusionado Ще останеш разочарован, cuando tú piensas y cuando tienes tú un plan. когато ти си мислиш и когато ти имаш един Y no план. se cumple cuando tú lo quieres. И не се изпълнява, когато ти го искаш. Pero si tú realmente dejas la vida en Jesús, Но ако ти наистина оставиш живота си в Исус, confías que Él va a hacer una obra perfecta que está saliendo por tu boca, уповаваш се, че Той ще извърши делото си изцяло съвършено от това, което слиза от устата ти, ten paciencia. имай търпение. Ponte todo delante de Él. Остави всичко пред Него. Algunos vemos, ha sido unos momentos, Някои виждаме, били са моменти, algunas horas, часове, a persona que la amaba vio 2 días más, за хората, които обичаше, трябваше да минат още 2 дена. o si seguiremos hasta la promesa que Dios tenía con Abraham para un hijo. Или ако продължим да стигнем до обещанието, което даде Бог на Авраам, за да има един син. Han sido muchos años. Бяха много години. Pero Dios ha cumplido lo que ha prometido, Но Бог изпълни това, което обеща. pero sí que nos falta paciencia. Но това е, че ни липсва търпение. Y es un poco lo que quería compartir con Това, vosotros. което иска да споделя с вас. Dios hace obra perfecta. Бог върши делото Y съвършено. en el tiempo que Él lo quiere, И на времето, което Той иска. no que cuando queremos nosotros. Не когато ние искам. No te dejes llevar por rutina o por sabiendo que tú lo sabes todo. Не се отпуска да те води рутината или това да си мислиш, че знаеш всичко вече. Ayer estaba viendo en internet varias fotos como me gusta fotos. Вчера гледах там в интернет някакви снимки и харесват ми Y снимки. había una foto de 3 chicas dándose golpe con almohadas, ¿no? Имаше една снимка на 3 момичета, които се бият с главата си. Y ves año 1991, no por И ejemplo. гледаш примерно 1991 година, си Y спомняш. luego muestran las 3 mismas, И после ни показват те трите същите. 2013, 2013, las 3 con cada uno también con un móvil de todas estas cosas. трите с всяка с един таблет или мобилен телефон. Así se mueve el mundo. И така се движи се. No dejas entrar en todas estas corrientes. Не допускай да попаднеш в тези течения. Una pregunta ha preguntado varias personas y que me hace gracia también a mí, porque yo pregunto a mí también. Няколко хора ни запитаха един въпрос и ми хареса, защото и на мен също си го задавам този въпрос. ¿Qué es lo que haces más al día? Какво е това, което повече правиш през деня? ¿Comiendo o leyendo la Biblia? И ядеш или четеш Библията? A ver si podemos hacer al revés. Дали можеш да правим обратно? Porque eso es la verdadera comida. Защото това е истинската храна. Es lo que llena nuestra vida. Това е което изпълва живота. Yo me he visto este fallo. Аз съм си видял тази грешка. Yo digo, en Ereto no hay tiempo para nada. И аз казвам, в Рето няма време за нищо. Aquí es increíble. И това е незавярване. Pero cuando veo las horas que doy a comer Но когато видя, че часовете, които посвещавам на храненето, y cuando veo tiempo lo que doy a Dios, и когато видя времето, което посвещавам на Бог, срамне. entonces voy intentando cambiar. Тогава се опитвам да го променя. Estoy luchando y no he conseguido todavía. Боря се, не го съм постигнал. Pero estoy luchando. Но боря се за това.